26-та част. Омага, хора. От гримирането ни 15 000 части вече направихме. YouTube, казвам ти, моля да направиш всяко видео да е по 5 минути или поне по 20, както е в Instagram. Така, преминаваме към това, което има брокат. Сложих. После ще сложим още нещо, което има брокат. И на след. Мале хора, тази гъбичка не съм я мила. Но няма нищо, после ще има замиене. Хора, не знам дали се вижда, но шиво се вижда. Ама хора, дайте ли кое е гадното, че лепне? Е много неприятно, но пък си заслужават тези 15 лева. Хора, се изпускам нещо, така сега трябва да засъхне, за да не лепне. Така, засъхнало е и сега трябва да преминем към червилото. Хора, по принцип не се вижда, защото е гланц, но пък като засети малко и после вече става червило. Слагаме си от... Какво ще кажете? От това, не знам как се казва. Между другото, не знам откъде съм го взела, мисля, че от Корея. Спокойно хора, не съм ходила в Корея. Един мой приятел е ходил и ми е донесъл. Така сега ще е другия продукт, който има блясък. Значи хора, не знам къде съм го оставила. Или мама го изхвърлила по погрешка, не знам. Ти не може да открия. Това ми беше любимото. Хора, не ми се чуем достатъчно ходите. Ще сложа малко. Това е прекалено малко количество. Хора, тия четки просто трябва да има една камара. Хора, отидете в 7-ма част.